Астмата ми от 21 година. От година на година положението се влошаваше, като настина просто почва да ми свират гърдите, кашлица. Облегчи симптомите на настинка, астма, дихателни алергии и проблеми, причинени от пушенето. С Wellneo Salt Pipe. Лула с солни кристали. Солните кристали извличат натрупания секрет от белите дробове и улесняват дишането. Обадих се на жената, викам: жено, къде си? Века от центъра, викам: ходи там от този магазин, вземи тази лула да видим какво ще стане от тук нататък. Дойде вечерта, даде ми лулата, веднага взех да я ползвам, 10 на 15 минути и при мен просто ефектът беше поразителен. Усетихме през нощта, че започва да вади секрет, да отхрачва, намаля хъркането, което при него беше геройско. Направо такова чудо не съм виждал. С лекарства също го постигах, но този ефект се получаваше след 3-4 дни. Солните кристали са 100% натурални. Достатъчни са само 15 минути на ден вдишване от лулата. Казвам и пак, при мен ефектът беше поразителен. Хода си, копам си градината, цепа си дървата, нашата работа тук като дойда на вилата, цял ден си работиме. Лулата Wellneo Salt Pipe е регистрирано медицинско изделие. Може да се използва от всеки. Подходяща е дори и за деца. Мисля, че цената е нормална. Всеки човек, който уважава себе си, е длъжен да даде тия 39 лева и 90 стотинки, къде не отишли. За мен нямам никой, кой го е измислил, просто е някой страшен ум. Wellneo Salt Pipe облегчава симптоми на дихателни проблеми, причинени от пушене, настинки, ринит и астма. Получаваш керамична лула, плюс турбичка с солни кристали, която използваш цяла година. Солните кристали са 100% натурални и напълно безопасни. Обади се и поръчай Wellneo Salt Pipe. Лула с солни кристали. Вземи я само за 39,90. Потърси я на Wellneo BG и в магазини Topshop. Поръчай още сега на 02808 4374.